подробности. Постъпил е сигнал от охраната на заведението. Полицаите веднага са реагирали, изпратили съответните полицейски сили. Лицата са отведени в първо районно управление на полицията. След снимане на съответните обяснения от тях са освободени. Но всичко това е възникнало на база повече алкохол, защото просто поведението им е било доста неадекватно, както пред заведението, така също и когато са отишли вече в първо районно, защото Валер Данов ми каза, че дори там пред първо районно са се прегръщали някои от тях, които преди това са се биели. Явно алкохолът е доста така проблемен за лица, които употребяват големи количества и след това решават в сутрешните часове, излизайки от заведенията, да потърсят по някакъв начин да се отразяват. А тези хора познати ли са на полицията или просто не, е пиянско сбиване? Просто си е пиянско. Всички няма. Са били в заведението? Да, всички са били в заведението. Излизайки отвън, знаете, че вътре стават леко път закачки в заведението. Има повдигнати обвинения вече със смъртта на 19-годишния Марио. Как успяхте толкова бързо да стигнете до съквартиранта? Какво е насочено към него? Колегите работиха вчерашния ден много усилено, заедно с наблюдаващия прокурор. И това, което прокурорът е преценил от всичко, което беше събрано в вчерашния ден при 24-часовите полицейски мерки за трите лица, са преценили, че това е лицето, към което трябва да се повдигне обвинение за 72 часа. Не бих искал да влизам в детайли, защото все пак в момента течат още действия и не бих искал да получавам по някакъв начин действията на прокуратурата и на разследващите лица. Но има достатъчно доказателства, които прокурорът е сметнал, че лицето може да бъде задържано. Това, което обаче също искам да поясня, че това лице от Добрич, той е бил с 0% съдържание на алкохол в организма и всъщност той е бил човека, който си е легнал на време, човека, който е искал да се почива, но в последствие е възникнал този инцидент, който завърши с фатална смърт. Продължава да питат, защо студентски град продължава да има тези проблеми и защо полицията не е на необходимото ниво, както отговори още повече. Какво предлагате да направи полицията? Нали не си обясни, не възприемате, че полицейското присъствие трябва да бъде на всеки един ъгъл, където има шумни компании, където има млади хора. Аз смятам, че проблема е много глобален и той е натрупан с годините на демокрацията. Защото много от тези млади хора израснаха в условията на така наречените години на прехода. Бяха лансирани на улицата и по заведенията други ценности, които се възприемаха като начин за поведение в обществото. И разбира се, най-важното за възпитанието на един човек, това е семейната среда. И разбира се, отношенията, които имаме помежду си всички ние, като част от това гражданско общество. Така че в тази посока трябва да се работи много, защото вие виждате, че последните години имаме засилване дори и на агресията сред най-младите, сред най-малките, което също е проблем, който всички ние трябва да участваме активно. На първо място като граждани на това общество, на второ място като родители и на трето място всички ние трябва да бъдем съпричастни с проблемите на по-младите и да търсим начин и форма за диалог и да решаваме тези проблеми всички заедно. Но не полицията трябва да бъде органа, който трябва да всякъде, където е възникнал някой инцидент, да се появява и да търси на начин те да решават тези проблеми. В момента предстои обсъждането на стратегията за ромите, за интеграцията на ромите. Това също е един проблем, който сами разбирате, че някакъв път, когато се говори за повишаване някакъв път в някои населени места, с присъствие на повече социални слоеве от обществото, които са с нисък статус, разбира се, че се провокира за повече криминогенна обстановка, но ние всички трябва да участваме активно в интеграции и в взаимоотношения, които да пораждат добри модели и тук може би трябва пък вие да помагате и да давате добрите примери на по-младите и на обществото. Примерно тези, които се явяват на Олимпиада по математика, те да бъдат примера за подражание от младите, да даваме повече успехите на младите хора, когато има такива и смятам, че това може също да формира и да допринесе за по-доброто ни отношение към подрастващите. Господин Цветанов, може ли политически въпрос?